А, много такова. Много такова и ясно. Да изпием една глотка за историята от оная Коледа. Още много ли има? Не, ама дай да спрем да вземем бюра за вкъщи. Те дръвчетата няма да избягат. А, момчета, искате ли да ни продадете телха? Ми ние пари си имаме, ама за няколко бири можем да измислим нещо. Тоест единственият начин да ни дадете това голямо хубаво дръвче е да ви дадем бирите. По-нормална елха нямаше ли? Не. Само тази беше останала. Нали, момчета? Каменица. Всяка глътка има история.